с червено трико срещу Вероника Иванова от Беларус с синьо. Шведската школа по принцип се слави с доста известни представителки в женската борба. Сега награбя на вълната там е Джени Френсон, която печели почти всичко на големите първенства в последно време. София Матсон също е отлична състезателка. А младата Ферсон е тяхна наследничка в категория до 60 кг. Господин Лаков, коя според вас има по-сериозни възможности за да спечели този бронз или още не може да се каже с категоричност? В самото начало, като наблюдавам, и двете състезателки са почти с равностойни възможности, но тук е въпрос на надиграване, на надхитряване, на разучаване още в началото. Тереза Ферсон, Швеция в червено трико. Тя има точка преднина срещу беларуската си опонентка Виктория Иванова. Скандинавските народи се отличават с много добри физически данни. Да, чудесно сложена състезателка, това си личи. Виктория Иванова също не отстъпва, поне като физика. Нова атака на шведката. Много добре се защитава. Виктория Иванова в синьо трико, ако иска да спечели тази схватка, не трябва да мисли само за защита, а трябва да опита нещо в атака. Агресията и атаката са най-добрата защита. Атака на Ферсон с захващане на крака. Нищо интересно. Съдията ще ги изправи в стойка. 75% от победите в свободната борба са варианти, начини и възможности за захващане на краката. Ето, стоят статично, няма разцентроване, няма... Но така е, на финална среща не трябва да се рискува. Всеки гледа да изхитри, да надиграе. Онзи ден наш коментатор беше известният състезател по класическа борба и треньор Янко Шопов, когато го попитах дали съвременната борба залага на богат технически арсенал в сравнение с годините преди 20-30 сезона. Той каза, че напротив, борбата е ограничена от към импровизация, фантазия и каза, че този състезател и тази състезателка, която иска да печели медали от големи първенства, ще трябва да обогати неимоверно много технически арсенал. Край на първата част, борбата между Тереза Ферсон от Швеция и Виктория Иванова от Беларус. Схватка от малкия финал в категория до 60 кг. Преднина крехка за шведската състезателка. Точка повече в нейния актив. Техниката в свободната борба е огромна. Огромен труд трябва. Колко години, колко много годишен труд един състезател хвърля, за да стигне на финалите. Бореца говори с тялото си. Неимоверно труд трябва, за да стигнеш, да станеш европейски шампион. Борбата е толкова развита в Европа вече. Терезия Френсон от Швеция и Виктория Иванова от Беларус не предлага до тук, че най-скучната схватка от днешната програма на женската борба от Европейското първенство в Русия. Шведката, да напомня, е с червено трико. Води с 1-0, с 1-0 точки. Някак машинално върви тази борба, няма нерв, няма импровизация, липсват технически приеми, както се казва на футболен език, борба в центъра.
държат се двете състезателки, не предприемат нищо. Една малка грешка и може да изпусне победата и медала. Това са равностойни състезатели. Са толкова предпазливи. Да. Добре, но ако приемем, че шведката трябва да води по-предпазлива и по-затворена борба, то не виждам Виктория Иванова от Беларус да прави нещо, за да спечели тази схватка. Трябва да хвърли всичко. Една успешна акция, вземе 2 точки, ще вземе срещата. Синята състезателка. Ами ако ще са правилно силите си, ако е оставила този момент за последните секунди, ще е твърде рисковано от нейна страна. Но тя не прави никаква акция. Защото времето си върви, а тя не предприема абсолютно нищо. Не опитва нито мъркане в краката, нито работа в трупа. И цяло, постоянно шведката атакува. Но се мисля, че синята състезателка може да направи обрат, ако направи резултатна акция. Опитва нещо като раменно хвърляне, някакъв много плах опит. Много скучно върви тая схватка. Залогът все пак е сребърния медал. Сега Виктория Иванова се опитва и получава точка. Получава точка и изравнява резултата. Успя да избута шведката в края на тепиха. Сега шведката няма какво да губи, пък тя трябва да атакува. По-агресивна шведката. Тъй като при равенство в резултата ще се губи схватката. Много... Контратака на Виктория Иванова. И туш ще бъде това. Ще ви... Туш ще бъде, защото главата е навътре към тепиха. Предположих, че синята състезателка може да направи обрат. 3-1 са вече точките в полза на Виктория Иванова от Беларус. Губеше с точка, обаче успя да направи обрат. Сега Беларус трябва да задържа. Трябва така да се защитава. Ето, голяма грешка. Голяма. И Персон ще изравни резултата. Хвърля. 4 край, загуби срещата. И като че ли с тази ще загуби срещата. Спечели срещата. Буквално в последните секунди. Каква драма, както биха казали някои. Шведската състезателка Тереза Персон спечели бронзовия медал в категория до 60 кг. Буквално